Добре. Айде, кажи ми сега. Ти как се казваш? Байби. Добре. А можеш ли да броиш? На. 1, Ве. 2, Си. 3. А 4? 5. Иш. И после? 9. 9. 10. 10. Айде пак да броиме. Ай, ти ще ти го дам. 1. А я кажи, мамо, за камиона. Ков. При кофата е. И какво прави? Ка. Кара. Ти чуваш ли го? Кола. Кола е това, дето чуваш. Бу. Бу, да. А камиона? Ков. При кофата. Какво има при кофата? Неме. Чуваш ли? Кола. Кола чуваш. Бу. Да. Айде да броиме. Ну. Да. Ве. 2, Ти. 3. Кук. 1, 2, 3. После? 5. Иш. 6. Ум. 8. 10. 9. 10. 10. Браво на Габи. А ти на кой караш колата? Он. Камион караш? Неме. А, Мими не кара камион. Кола. Да. Бу. Да. М. Добре.